Ето, вземи микрофона, сцената е твоя. Ова! Чакай, че аз съм дърт, вече болят ме колената, ме въртат. Ти си млада. На колко годинки си? На 5,5. Как се казваш? Радина Станоева. Как минава един ден в детската градина? Първо закусваме, правиме гимнастика и после учим. А имате ли време да спите в детската градина? Мен това ми беше любимото нещо. А на мен това ми е най-гадно. Имаш ли приятелчета там? Митко, Ади, Радина Господинова. А ти по фамилия ги знаеш, да? И другото не се сещам как се казваше. Имаш ли скрит талант? Не. Аз чух, че можеш да пееш, тук от публиката ни казват. Зайченцето бяло, знаеш ли? Да. Айде, ето, вземи микрофона, сцената е твоя, чувствам се като Батенчо. Зайченцето бяло, цял ден си играло в близката горичка с една сърничка. Но много си сладка, дай една прегръдка. Душичка. За това прекрасно изпълнение даваме ти едно милкишче и ти пожелаваме да си все така прекрасна и сияйна. Как избяга от мен.